за да не си мислят мъжете за вас това. Старата ти снимка гледа ми плача. А това? Ти сега приличаш на Венера и на край света ще те намеря. Участвайте в кампанията на Facebook страница Звездите. Звездице моя! Изисквания. Ако ти си млада дама, между 18 и 31 години, още не си срещнала любовта и си самотна, мечтаеш да имаш красиви снимки, които да ти помогнат да намериш своята сродна душа и да накарат хората да гледат по друг начин на теб, значи ти си нашето момиче. Как да се включиш? Харесай звездите. Подели тази публикация на стената си с хаштаг Звездице моя. Напиши кратък текст на тема Любовта, за която мечтая. Изпрати ни го като лично съобщение. Печели безплатна фотосесия и красиви снимки.